Днес целият свят почита паметта на жертвите при терористични атаки. Много от българите обаче забравят, че народна земя има също толкова кървави събития и отнети невинни човешки животи в името на лъжлива кауза. Именно за това телевизия СКАТ намери средства за издигането на паметник на гара Буново, където преди 26 години бомба, заложена от протурски терористи, хвърли кърваво петно върху нашата история. Ще помоля присъстващите да отдадем едноминутно мълчание с падане на колене, памет на загиналите. Благодаря ви. Поклон пред паметта на невинните жертви. Искам само да припомня още няколко факта. През 1988 година тримата турски терористи Емин Мехмед Али, Абдула Чакър и Сафет Реджеп са заловени и осъдени на смърт. 5 години по-късно Ахмед Доган ги увековечи, като им изгради паметник чешма и от терористи ги превърна в герой. Между впрочем, на тази чешма паметник в бургаското село Трънак присъства и отдаде своята почит към тероризма и настоящия премиер Бойко Борисов. Искам да кажа още нещо, което бе споменато в нашия филм "Кървава чешма" от сестрата на едно от убитите дечица тогава. Казва: тогава терористите получиха заслуженото си, бяха осъдени на смърт. Ако беше сега, надали щяха да ги осъдят. Кървавата чешма в прослава на тероризма в бургаското село Трънак бе съборена по инициатива също на телевизия СКАТ и с голямото съдействие на тогавашния директор на РДНСК Бургас Милен Ненчев, който в последствие заради това, че е спазил закона и отстоява българската позиция, беше отстранен от длъжността. Скъпи сънародници, за пореден път сме тук да дадем своята почет към невинните жертви на един безмислен и злодейски акт. Акт, който не може да бъде оправдан с абсолютно нищо. Тук сме също, за да изразим своят мълчалив укор, своето мълчаливо обвинение и към поредните управляващи, които за пореден път не намериха време да отдадат почет на тези жертви и да изразят своята твърда, непоколебима позиция срещу всякаква проява на тероризъм. Защото този терористичен акт е много преди акта, който беше извършен в Щатите през 2001 година, на тази дата. За съжаление, те намираха време да уважат откриването на паметници на друг вид терористи, тези, които бомбардираха София през 1943 и 1944 година, а именно паметника на американските пилоти в София. Те намираха време да не пропуснат поредният митинг на противоконституционната партия ДПС. Те също така намираха време и да отдадат почет на единствения паметник, може би в света, Кървавата чешма в Трънак, както каза Силвия Трендафилова. Но за тези, които не знаят, искам да кажа: този паметник, тази кървава чешма вече я няма. Миналата година тя беше разрушена. Ето затова сме тук ние всички. Всички ние, които сме се събрали от цяла България. За да заявим категорично, че има българи, има България и ние, докато сме живи, ще правим всичко, което е необходимо, ще даваме целите си, всичките си сили, цялото си време ще отдаваме за борбата за България. Ще разрушаваме чешми, ще провеждаме нашите мероприятия там, където трябва
тогава, когато трябва. Ще бием тревожно камбаната, за да събудим всички българи, всички тези заспали наши сънародници, които не разбират, че България не е даденост, а България е позиция, която трябва да бъде непрекъснато отбранявана и отстоявана. Да пребъде България. Уважаеми близки и роднини на загиналите, скъпи приятели от Буново, дами и господа, признавам, че може би за първи път заставам пред микрофона с усещането, че думите, които ще изговоря, няма да припокрият мислите, чувствата и вълненията, които бушуват у мен. Изправени в този прекрасен кът на родината, оценявайки хубостта на природата тук, заставаме до малката гара, която ще заговори за толкова срещи между хората. Тук са се случвали толкова красиви и чисто човешки неща. И тук, край тази гара, те са се разделили завинаги с нещо. С човещината, с доброто. Поели пътя към отвъдното. Ей така, толкова незаслужено, толкова нечовешки. През всичките тези години съм се връщала мислено назад към паметната дата, 9 март, и съм си представяла ужаса тук, на това място. Къде сме били ние самите и дали трябва да поискаме покаяние за това, че не сме реагирали достойно на часа. Че не можем да намерим, може би, и нужния начин да отреагираме сега, когато някои велики политически сили си позволяват да издигнат чешма, от която нашите деца и внуци ще пият кръв. Тук сме ние, които сътворяваме днешния ден на България. И когато сме застанали в подножието на заслужения величествен паметник, където ще почувстваме силата на Богородица, прегърнала младенец, защото ние сме християни и ние знаем какво значи майчина обич и грижа за децата ни. Тук, където заставаме до тези разбити релси и си даваме сметка за това колко е разбито нашето настояще, сякаш ние сме разбили завинаги живота си. Ние самите, като душевност, като мислене, като усещания, дерейлирахме от пътя на нормалното, на човешкото. И в тези вълнуващи мигове на преклонение ще си кажем, време е да се замислим и да намерим достойния път на своето съществуване. Не заради нас, а заради нашите деца, внуци и правнуци. Щом никой не е по-голям от хляба, то кой от гроба си е по-голям? Ще изговоря думите на поета, извадени от нашата вяра, правата вяра, и ще кажа, че всички ние сме длъжници на поколенията напред. И в нашата борба не е за битово преуспяване, власт, пост, пари и имоти. Трябва да потърсим човещината. Трябва да се огледаме и да стиснем ръката на ближния. Да бъдем заедно в тяхна памет. За да няма повече такива зловещи факти в живота ни. Вечна памет. Аз искам да се обърна към вас с една голяма благодарност за това, че сте тук, да сведем глава пред паметта на невинните жертви. Тук, където взривиха вагона за майки с деца. Най-кървавия терористичен акт в България от най-новата ни история. Разсъждавайки за себе си, си мисля, едно време е имало войни и е имало фронтова линия. Противника е бил, дет се казва, на ръка разстояние. А сега тази фронтова линия е до всеки един от нас. Трябва да бъдем особено бдителни. Това гражданско общество, за което мечтаем всички, крайно време е да се събуди. Всички вие знаете, че преди няколко дни беше осуетен един нов голям терористичен акт в Германия. И както казвам аз, терора няма цвят,
няма граници. Терора беше в Америка, беше в Русия, беше в Испания, беше в Англия, не ни подмине и нас. Ето защо аз искам да се обърна към всички вас. Бъдете бдителни, да пазим България, да пазим децата си, да пазим нашето бъдеще. Благодаря ви отново, че сте тук. Поклон пред невидните жертви на терора. Нима можем да забравим датата 9 март 1985 година, тук на гара Буново. Днес отново сме тук да почетем паметта на невинните жертви от турския атентат в България. Длъжни сме да помним тяхната памет. Никога няма да забравим и никога няма да простим. В памет на убитите бе отслужена злоупокойна молитва от отец Йордан. И в блаженно заспиване дай, Господи, вечен покой на починалите Твои раби и направи вечна да бъде тяхната памет. Цветя и венци бяха поднесени от представители на Национален фронт за спасение на България, телевизия СКАТ, община Мирково и десетки патриоти. Възрастните жители на Буново все още пазят спомена за ужаса, преживян на 9 март. Атентатът обаче остава като черно петно в нашата история, за което позорно мълчат и медиите, и политиците. През 1985 година, 16 години преди атентата в Ню Йорк, протурски терористи взривиха вагона за майки с деца тук на гара Буново. Тогава за тая вест не се узна нито от телевизията, нито от радиото, от вестниците. Имаше страшно мълчание. 26 години след това властта, медиите, вестници, радио, телевизия продължават да мълчат. Само телевизия СКАТ и няколко родолюбиви политически сили пазят спомена за този страшен акт в новата ни история, който не трябва никога да се повтаря. Трябва да пазим България. Искам да отбележа, че терорист е този, който лишава от живот, лишава от свобода, лишава от вяра, лишава от материални възможности някой друг. Терористите по-настоящем в България са доста. Има много терористи, които шетат из България, обаче властта не взема достатъчно мерки и затова има опасност срещу всеки един от нас да изкажа своята съпричастност към близките и съгражданите на загиналите жертви. 7 човека, от които 2 малки деца на 12 и 13 години. Не бива никога да забравяме тази една от най-черните дати в най-новата история на България след атентата 25-та година на Света неделя. Да помним, да не забравяме, да се чувстваме българи за щастливото бъдеще на родината. Днес тихият терор, политиката на геноцид и издевателствата срещу българския народ продължават. Затова не трябва да позволяваме да бъдат забравени зверски убитите майки и деца. В противен случай ще позволим на продажните политици да усеят България с кървави чешми, като тази в село Трънак.